се, защо лекарство не може да излекува старо лекарство? Забавно е, но не забравяйте редовно да проверявате срока на годност на вашето лекарство. В Тева се грижим за това как се отнасяте с вашето лекарство. Представяме нашата нова опаковка. Ясно посочваме името, силата и фармацевтичната форма. За повече информация посетете tevafarm.com.